Аз съм Маджи, това е Лица. Здрасти. И днес ще играем CS. Не ще играем. Абе, защо го изпусна? Не го давай на мене, това си е това. Къде искаш да снимаме? Мяра, снимаме на Brawl Stars. Аре, снимаме. И коста хора може да се поръчате мълча на Aniplays Game. Нещо друго. Аре да снимаме как играем на PlayStation. Аз играя на Brawl Stars. Ма чекай, трябва някой да ни е император, оператор да държи. Хайде. Добре, да. Ама ти не умееш да държиш. Абе, че му, бе? Ай, му. Айде, чекай да разбера. Включваме и ще сме супер. Само трябва как... Ти нещо как трябва да се обърне изобщо. Това е най-сладкото бебе на света. Снимаме ли? Да! Чакай, компютърка си е включен. Включваме PlayStation. Знаете ли кой ще има императора? Възглавница. В смисъл, дай бе. Не! О, мам! Кой го взима? О, чекай. И ко стара хора, няма да играем на тъпия PlayStation, че играем на Brawl Stars. Оставайте те двамата някакви... Дай ги, бе! Не, че играем на Brawl Stars, не ги слушайте. Brawl Stars е най-великата игра, дори от CS. Абе, не ми превзема канала, бе. Манете го, хора. Манете го. Нали знаеш, че ще влезеш в ареста? Ще влизаш в ареста, не? Кой ще влезе в ареста, бе, сладур? Точно ти. Аре да влезем. Аре ме вкараме в ареста. Айде. Аре. Значи, да му се не види. Аз тебе мога да те вкарам. Ай, чекай, маняк. Ако не гледате Сенца и Лайф, иди направете го сега. Върви, че говоря за... Мати, оти го удари. Битка между двама брати. Само да го видим, това манипулатор ще го преби. Ето го. Посочва PlayStation, айде на Fortnite. На Minecraft. Айде на Minecraft, да. Айде. Ама да ме научиш как. Защо ти не знаеш ли? Не. Как не знаеш? Абе, моля да се сега. Добре. Сега да тъпнем. Бам! Абонирайте се за канала, за да пребием те пуст. Давай! Хаминча! Гледайте! Елиса е там. Вие сте много тъпи, само се биете, айде да почваме. Хора, ще трябва да дръпнем това, защото пречи да гледат на Анди. Яко парч правим, Бе! Яко парч правим, как ден, всяки. Ще трябва някой... Яко панч правим, бе, Хора, пишете долу в коментарите дали искате да играем Brawl Stars, пишете. А пишете дали искате да играем Майнкрафт в PlayStation. В PlayStation. Имам перфектната идея. Искате ли да построиме бургер в Майнкрафт? Да. Аре, бат! Аре, ще е много готино! Чекай, ще бутнеш камерата всички. Искаш ли да построиме бургер в Майнкрафт? Да. Не, че простроите Анди Студио. Аре! Да простроите Анди и Его. Да! Аре, хора да простроиме Catnap. Какво Catnap? Catnap, където Дани играеш. Catnap, I wanna sleep.
Catnap, you don't wanna sleep. Catnap, И аз ме слушам. Пак, виж, като не гледате Анди. Стига, пара! Си неадекватен. Абе, тихо, че след малко ти ще станеш на щупени клечки. Catnap, Май да не го щупиш, ще ти сръш главата. Ще ми я строшиш? Аре! Ще ми я строшиш? Ще ми я Ай, строшиш? чакай. Сега другия ти крак, аз ще съм да... Не бе, чакай бе, не бе, какво правиш? Аре, вие нормални ли сте? Аз в момента включвам. Айде бе, пасуни. Чакай бе, мачо, моля ти се само малко. Кое е пасуния бе? Кой е бастуния? Ти кой ще да? Цета, няма покажи на камерата бе. Не. Не такова. Отивай си. Да, ще ти. Да не казваш не в главата ти. Не. Не? Тя го казва. Абе, чудесно, когато искам. Разварваш всичко, да ме видя. Хора, ще има... Ще има бой между брат и брат. Само да не взема мен. Буквално майко се му бута камерата. Добре, защо? Иска да видя какво има там. Какво има? Какво има? Brawl Stars. Не. С 82 грива. Аре, чакай да нанесем двете ръчки. Те тук на теб. Добре, аз и ти играм, искаш. Аз знам и без това как. Мога да играем заедно. Аре ще играме Майнкрафт заедно и да простоим. Ама вие трябва да се намерите, бе. Добре, виж, значи гледай. Трябва да телепортим. Гледай, играеме заедно и в Майнкрафт и Матио ни каза какво да простоиме за 24 часа. За 24 часа? Да, това е предизвик. Простроите. Какво искаш да простоим? Искам да простите Spider-Man, Miles Morales и Анди. Не, първо едно. Какво искаш първо? Искам да простроите Анди Plays Game. Добре, Логото! Анди Plays Game. По-малото може да ми кажеш снимка, защото не се Шесто. Така се добре, чакайте. Абе, Чакайте, вижте какви песни. Това на кой са? Сега трябва да ми поразмиш от Що малко хите бръмчи. къде си? те. Thanks, bro. Натисни логото на PlayStation. Сега се включва. О, не, чакай. Правих нещо. Направих нещо. Чакай, не. Ето го. Хора. Ето го. Оставям го за да гледате. Акулата ли? Да. Добре. Ей, това. Добре, няма проблем. Ще построим логото на iPlays Game. И добре, хора, днес ние ще построиме логото на ID Plays Game. И най-накрая ще ви измисля най-трудно. Защо аз съм художник? Не, че построите в Minecraft. Долу! Не. А какво да правя сега? Това е за видео, това е за видео. Чакай. Аре, за видеото всичко правим. Айде, сега казвам нещо да рисувате. Не. Айде, остави ми го. Сега остава да натиснем това е така. Какво показва той, бе? Какво показваше той на снимката, на сията снимка? Ето, бе. Това е баба ми.
показва така. Не показва така. Аре Fortnite! Хора! Най-накрая, че ми измисля най-трудното на Искате ли нинджа? Това ми е любимата игра, моля те, дай да игра, моля. Не може. Ама не може, това е от едно приложение, сега е заключено. Не може да играем. Добре. Трябва да платим. За 80 лева, 80 лева. Аз го направих и благодарение на мене, ако ни платят за 30 лева, ще може да си играем, да си слагаме, да си пърдиме, както от сега. Как го направи? Да го каза. А можеш ли да си мърдаш ушите? Не. Абе, я ми направите това. Мога. Ето. Да, мога. Да, такова е. Аре бе, брат! А това можеш ли? Кое? Това вече не го мога. Аре де, 100 часа го пробвам. Айде, така, Star Wars, Ninjago, Minecraft или Fortnite? Що не пускате? Аре, Майнкрафт, бе! Айде да построим всичко, което казвам. Айде в Майнкрафт! 24 часа. Да. Добре. Не, 48 часа. Добре, аре бе, брат, не ми пука. Просто давай да построим логото на Andy Plays Game. Ще го протирим за една секунда и то е прекалено лесно. Аре бе, давай почвай. Ама чекай, зарежда. Да ме научиш как се играе. Първо да ме научиш как се играе, после да го построим. Абе, ще свикна. Да. Аз си простроих снежен дом с измъчване на крипари и зомбита. Аре, ама ела Ели се. да не седиш на столчето и очите на Джапан. Искаш Елица! Стига разхвърля, стига! Вътре лудница направихте с Любо. Ели, Аз съм прибрал да видиш как играе Грани. Бързо съм вам да правя. Да видиш как играе Грани. Чакай, май няма интернет. Има. Ама защо аз не мога да игра? Включете нейния джойстик. Включена, чекай. Дай сега. Трябва първо да се пусне играта. Трябва първо да Плей. Не, мачо, още не. Трябва да се разгледам секунда. Искам да се избера. Сега па свинува. Ара, дай, стига. Явно ще седим с този скин. Абе, в играта ще си избере тази и стига. Да си го напишеме. Как да пишеме Ама специално? пуснете лампата в хора. Ако искате да... Чакайте, Аз да го напиша. Чакайте, как да пишеме нашия свят? Искате ли да го напишем на Ето да Марвел? седи, Ели. Аре да напишеме. Елате тук да седим, бе. И така, хора, Ама то се седи на стола. направя. Елате тук да седите тук, ние така Хора, седим. ще ви направя 100 пъти по-стън. Без да гледате. Без да гледате. Абе, как така? Ти нормален ли си в рисуването? Точно това трябва. Трябва да гледаш и то трябва да го. Andy Plays Game. Анди Пръш. Как да пишеме нашия свят? Искате ли да ви го напиша, Марго? Кажи. Искате ли? Да, Кажи. не геймър, Не. Айде да напишеме. Приехме ужасно предизвикателство от Матио. Добре, ама ще трябва много дълго да пишем. Добре, Мачо. Искате ли да ви напиша по 50 лолота да направите? 50. Добре, няма проблеми. Няма проблеми, аз ще го направим за една секунда, ако искаш направо да ми заповядаш едно аниме да построиш, ще го построи. Аниме. Ти гледаш ли аниме? Много рядко. Аз не гледам аниме, защото всичко на японски. Не, много е сложно. И сега сега не знам, че имаме дистанционно от 90-то. Само да ви кажа, сега не съм гаден, но още по-напред ще бъда много гаден. Айде да напишеме Критос. Айде. Ама защо моят джойстик не работи? Спокойно. Работи! Работи. Чакай, първо трябва да изсядам. Това е най-яки ми, да? Защо? Не знам.
Ето. Крейто. Кой може да... Вижте хора, кой може и така. Така, кръстихме си нашия свят. Влизаме в кръста. Приехте ужасно Защо аз като мърдам нищо не става? Да, защото трябва като се включи да задържиш това бутон. Ти не знаеш контролите. Триъгълник, квадрат, кръг. Хора, знаете ли какво? После ще бъда най-гадния на света. О, магия. Ама ги да. Защото вижте после почва. Като слушах. Еми, well done, Andy Plays Game. После я прослявате и това. После прострояваме Крейтос и Атреас. Аре. Аре. Ама първо Andy Plays Game. После знаете ли какво ще нарисувате? 100 пъти по-трудно. Това стария ми дом ли е? 100 пъти по-трудно. Ама чакай, аз защо не мърдам? Мари, виж после какво да построиш. Не. Да. беги. Да, казах ви, че Брррр. ще бъдем. Ей, после тук бъдем. Отдолу. Окей. Ти си прострояваш. После и това ще простроите. Ама как да строя, бе, брат? Смисъл. Абе, чакай да те така, те с... После знаете ли какво? Накрая ще ви дам най-трудно. Смисъл, човек, много тъпо. После ще простроите и това. Как ще простроиме Mortal Kombat? Добре. Ти така си мислиш, Сега трябва да намерим Ще перфектно. трябва да направиме лойчи. Добре, гледай сега. и всички други. После, Алица, виж после каквото очаква. Нинджаго и лойчи. Чакай, брат. Ама ела просто да седим ей тук. И после знаете ли Там какво? да седим. Просто ще И после знаете ли какво ще простроите? Точно е това. Защо Защо Mortal Kombat? Защо Mortal Kombat? Ами ще я построим, няма проблем. Добре, значи с това. Трябва да намерим перфектно място за строене. Добре, а къде го правиш това? Как го правиш? С триъгълник. Понеже това няма да ви е лесно, ще ви измисля още лопата. Трябва да си избера и това също, че няма да ви е лесно, даже 100 пъти няма да ви е лесно. После, че това. Чакай, Чакай, Andy Plays Game се вижда. Там, значи ни трябва черно. Първо, за начало. И после знаете ли какво? Синьо-черно. Хора, Не, взимам бе, камерата. това е. Хора, взимам камерата, за да ви кажа какво ще простроите. Взимаш камерата да не си император. Да. И после ще ви кажа какво да простроите. Сега. Натиснах Че- какво искам Че сега. простроите и това. От света как да го направя, за да... Че простроите и това. Хора, че простроите и това. И това. Чакай, Мачо, чакай. Ето и нещо. Обърни камерата така. Добре. И после и това прострявате. Елица, виж после каквото очаква. Ами ще го простроя, каквото искаш ще простроя. Значи едно няма да ти е лесно. Вижте. Ей, той. Искате ли? Хора, Аре, хора, да вижте. построим такова. Ей това. Вижте. Добре, после нататък ще бъде най-гадния на света. Добре, как се игра? Марио, ти нищо не научи. Какво? Нищо не ме научи, бе, брат. Хора, снимам. Да ви е хубаво. Да ви е хубава, хора. Чакай, гледай към моята. Ако искам. Чакай, искаш Между другото, хора, че най-накрая, че прости най-гадното предизвикателство за Елица и Марио. А те, между другото, ме чуват. Да. Проблема е защото аз всичко от тук до туалета. Сериозно чувам бата как се слуша нещо. Аре От сега... малки сме хита бръмчим. Това ще го използваме. Това цвят. Ще използваме за това. Айде сега не показвайте. Елица, ако обичаш се махни, защото феновете не могат да гледат. Окей. Ти не снимаш, ще е хубаво, брат. Да, верно. Кой правя? Не съм добър император. Защо ме държиш с две ръце? Добре, айде. Така ли? Стига, Хора, напишете хаштаг пребийте мачо. Не!
Да. Не. Да. Хора, праснете, нека да съберем 50 000 лайка. Добре, 50 000 лайка. Чиме копчетата, ти нищо не можеш. 50 000 лайка. Направих недър портал. Как го правиш? Виж, просто ме научи как да го направя. И, Искам един цвят, как да го натисна? и хора, Натискаш Хикс и го избираш. Ако нямаш място, и хора, натискаш хора, още едно. нека да събереме. Хора, нека да събереме 2000 абоната, хора. Хора, нека да съберем 2000 абоната и 50 000 лайка. Хора, вижте, бе, аз съм спортистка. Да, тя е... Тя е що горе спортистка? Елица! Органи! Айде по-бързо, бе. Спокойно. Хора, може ли да ви направим? Хора, хора, може ли да ви направя много още по-трудно? Например, да съм на survival. Да, направете. Чакай. Аз ще ви изписвам. Аз ще казвам какво трябва да... А вие ще играете. Нека не недър портала. Не недър портала. Кажете ми. Ей, сега! Брат, загубихме се. Искаш ли да излезеш? Има тук какво е? Снимки на аниме. Чакай. Аз ще кажа, не знам колко пак езечка ние щучуй. Брат, виж какво трябва да построим. Не. Аз това ще го нарисувам за една секунда, така че да гледаме напред. Хора, не, аз ще записвам хора и ще ви кажа какво да проследите за... Чакайте, имам друго предизвикателство. Променяме предизвикателство. Искате ли да построя най-трудното аниме? Аз мога всичко да построя. Хора, ще играем! Натискам, за да направя такова купче. Как да натискам? Не, луд, бе! Да, вот бе. Ама присели се към земята. Как? Чакай. О, не. Окей, супер. Ама чакай, нали, логото на Anti-Place Game, значи какво ще строим, бе, брат? Ще строите. Аз трябва да избирам. Ще строите мене. Аз ще нарисувам 1000 V-Bucks. Добре. Аз ще нарисувам... Хора, най-накрая дойде времето за ЦЕС! Цес! Дойде времето за Цес! Цес! Защо го Времето за Цес! Защо правиш всичко на забавен екран? Не ще направим на забавен екран, бе. Я мокпе, бе, Марио. Абе, Елиса, ти имаш ли зелен екран? Как ги зелен екран, бе? Ко говориш, бе? Как да изтривам купчетата? Ред 2. Окей, бе, не. Ти ако искаш, може да си долу под земята. Не. Чакай, искам да... Да. Ще си направя едно. Искат... Сега аз ще си направя двор. Ще си направя пикник. Добре, хора, ще ми дойдете ли на гости, защото аз тук ще се направя. И хора, това беше всичко от нас. Надявам се да ви хареса видеото. Абонирайте се. Чао. Peace out, всъщност.